навечерието сме на един от най-светлите и вълшебни празници. Празници, свързани с много топлина, любов и надежда. И като казваме светли празници, какво е Коледа без коледни светлини? Те са символът на Рождество. Те са символ на онази топлина в сърцата и домовете ни. Те са символът на пътя ни към доброто. Те са тези, които очакваме цяла година. Какво е Коледа без дядо Коледа? Явно и добрият старец е на това мнение, щом точно днес реши да ни навести и да разсмее всички мълчугани. Деца, да поканим ли дядо Коледа? Хайде, дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Ами ние тук снимай напред. Я гледай колко хубави хора има тук. Здравейте, мили дечица! Как сте? Здравейте! Слушахте ли тази година? Да! Браво на вас! А сега по-големите слушаха ли? Писъмце писахте ли на дядо Коледа? Не! Значи дядо Коледа ще ви посети в коледната нощ. Пожелавам на всички ви светли празници, домашен уют и топлина. Весела Коледа! Уважаеми съграждани, нека посрещнем с много настроение кметът на община Раднево, инженер Георги Петров, и заедно с него да отброим и запалим коледния дух. Ай, Георги Петров! 2, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, весела Коледа! Айде, честит Коледа! Честит Коледа, да живи и здрави! Уважаеми съграждани, мили деца, настъпи най-красивия месец от годината, когато всички сме притаили дъх в очакване на Рождество Христово. Коледа носи усещането за нещо свидно, за семейен уют и тържественост, за топлина и обич. Време, когато отваряме сърцата си за добротата, почитаме традициите и ставаме смирени, а щастието влиза във всеки дом. Пожелавам на вас и семействата ви да бъдете щастливи. Радвайте се на късмет и благополучие. Носете добродетелите в сърцата си и всеки ден намирайте повод за радост и усмивка. Имайте силата да сътворите добри дела през цялата година. Вярвам, че сплотени ще вървим по общия път за развитието на община Раднево. Нека тази Коледа ви донесе най-желаните подаръци. Пожелавам ви благословено Рождество Христово! Тук е мястото да поздравим всички участници в благотворителния коледен базар.